работа вече няколко пъти. Благодарение на него съм бил и в мините, и в ТЕЦ-а. И на няколко пъти сме имали конкретни казуси за решаване. Винаги съм се отзовавал. Имам лична позиция, която не е особено популярна в Европейския парламент. И то не само сред чуждите евродепутати, вероятно и някои мои не я споделят. А тя е, че мините край Стара Загора трябва да работят, докато има въглища. Благодаря. В тая посока обаче имаме нужда от съмишленици и доста работа ни чака. Всички необходими действия, които се налага да направи ръководството на мината, са направени, плюс ангажимента на държавата, знаете какъв е за съхраняването на тези работни места. И мисля, че към момента се получава. Изключително важно обаче какво ще прави следващия Европейски парламент, тъй като фронта срещу въглищата като цяло в цяла Европа е доста сериозен.